Късмия спусъка веднага ще изтръгна. Аз съм като бомба моя, по-скоро като Хирошима. Като трябва да гърмя, разбивам всичко покрай себе си. Има ли нещо добре? Не бе, износи ми само уиски или Хенеси. Каквото дори дай коняка, няма смисъл да ги бавя. Кажи ми къде е чака, искам тук да изкарам все едно играя чака. 9-0, още не е почнал матча. Казах 3-0, когато всичко бъде окей. Няма смисъл да се правим, дрибрирам си, аз съм бил някакъв жонглер. Или който беше жокей там, който ти пука, бил съм само на кея. И то това не е срам. Да скивам коста тук да мина. Окото ми нито вижда, ще сложа и там бензина. Трябва да се сложа нови яйца, защото те ми омръзнаха. Няма смисъл да се правя, виж сега натискам спусъка, да. Отдавна съм се разпускал, няма смисъл сега да ходя на работа, да напускам, да. Добре ми седи да си карам кола, докато вкъщи се чудя как да не изпуша една трева. Пуша се само понякога, докато ми се налага да ги чуя и откачам, да. Мряза да възслушам от сутрин до вечер, ема нас все едно от малък си имам някакви деца. Трябва някой друг да ги дондурка. Вече почнаха да ми говорят, ей го дето се и цирка. Винаги с всичките клони, едни мишоци, няма го на тях, никой да им стори. Един се кри за друг, а пък трети за трети, защото нито един от тях няма никакви успехи. Няма една житейска борба, за какво им говоря, те не се борят с живота, така че нищо няма им история. Нека им е с 10 година, може би 2, нека да пораснат, още може да го проумеят, бе братле. Те са тесни като души, така че срам няма, честно казано няма, разберат, така че няма и драма. 24 волта съм и кой ще стане сега, след като развивам болта на сън. Искам да откача още малко, защото виждам ги какви са умрели, не ми се говори с тях въобще сега. И какво от това? И ми е зле, и какво от това? И какво? И какво от това?